Представям ви женска певческа група Дикани, която е продължение на един хор с повече от 60 годишна история. Групата в този си вид е сформирана на 22 септември 2011 година. И точно днес те навършват своята 4 годишнина. Групата е изцяло за автентичен фолклор, като в нея спазваме песните от Средногорието, от Пазарджишкия край, по-малко от Тракия. Част от хората в групата са от две населени места. От село Елешница, което е под язовир Пясъчник, и от село Царацово, в което живеем всички днес. Така се пее и в песента, която преди 4 години създадох за групата, че две села в едно събрали, с песни и танци заиграли. Облеклото на групата е строго автентично, като всяка жена е запазила дрехите от своята баба, от своята майка, от своите прабаби. Носиите са уникални с това, че при нас е спазено изцяло празничното облекло. Имаме около 6 вида носи, червени, сини, жълти и различни видове смесени, които се обличат в различни сезони от годината. Характерното за всяка една от носиите е, че се носи с зелена кърпа, с така наречените кинета, което е характерно за нашият край. Но най-големите и най-така красивите кинета са тук в Царацово, в другите краища на България, наречени за рафлъци. Тук се казват кинета и са най-големи по размер. Кърпите се изработват много трудно, вече почти няма хора, които да изработват тези кърпи. Затова това ни е най-ценното нещо, което сме запазили, заедно с нашите престилки. Кадифяните ни престилки с бродерия, които вече са много малко останали в групата и всеки си ги пази като очите си. Всичко по облеклото е над 80 до 100 годишно. Ще идвам, ще пея. От 89-та година сме започнали първата група, както Ради каза. После имаше малко прекъсване. Благодарение на него започнахме отново. Много сме ходили, пяли, награди сме получавали, много обичаи сме правили. Честит ви празник на всички вас. Да сте живи и здрави и да продължавате да ни радвате, да ни прославяте, да се гордеем с вас. Да благодарим специално на ръководителя на групата Радослав Иванов, който държи здраво към върховете във всички фестивали, които се представяме, и той е човек, който сплотява